Предлагаме по-различен монтаж на дограма. Как по-точно се случват нещата? Начинът за монтаж изобщо не коментираме, че е единствено възможен или единствено света. Това е просто начинът, в който ние работим, в който правим наши сертифицирани сгради. Използваме система Илбрук. В Германия има много различни системи, в които компресионната лента, черната каса, грунда, силикона, с който се залепя преди механично да се захване черната каса за стената, са на определен вид производител, гонят се някакви характеристики топлинни, за да няма проблеми при деформация от слънце, от студ и прочее. Черната каса е материал, който е не дърво, за да гни или да съхне или не знам как се деформира, а материал, който е изкуствен, направен от смоли, виждате стружки, виждате различни частици, така че да остане твърд и да остане постоянен във времето. Реално компресионната лента запърва разстоянието между неравния гръб на касата и челото на черната каса. Нищо интересно, нищо особено или нищо сложно.